Thank you.
plany. Моля да станете седнали и се закачани пред празни колони до окончателното спиране на самолета и до изкачване след линия сигнал за колоните. Температурата на въздуха в Амстердам е 11 градуса по Целсий. В момента 8:50 местно време. Моля ви да проверите ли сте регистрирали, че макар ще лични принадлежности при напускане на самолета. Екипажът с командир господин ви благодаря, че представи компания България Рикалем за вашето пътуване. Вярваме, че полетът беше приятен за вас и се надяваме да посрещам отново на борда на нашите самолети. Благодарим и желаем ви приятен ден и прищане. Ladies and gentlemen, have just landed at Singapore Airport in Amsterdam. Please keep your seatbelt fastened until final stop. Your ground fan is turned to the fastened seatbelt at the heavy switch off. The outside temperature is reported to be 11 degrees Celsius and the time is 10 minutes to 9 a.m. local time. Please make sure that you take a your hand and get your personal umbrella with you and leave the aircraft. The crew's captain is putting you. Thank you for choosing Bulgaria for your trip. We hope you enjoy the flight. You're going to get on board the aircraft soon. Thank you. Wish you a nice day. Goodbye. Вот сейчас я буду. Нет, нет.
Кхе-кхе-кхе.